Добър вечер на 9 ноември, понеделник. Това е информационния блок на канал 3 в началото. Акцентите. Опашки за тестване пред големите болници и реорганизация в поликлиниките. Целият потенциал на здравната си система да бъде изправена срещу тази пандемия. Държавата ще търси възможност за даряване на кръвна плазма в цялата страна. Започва масирана кампания. Пробив в битката. Ваксина срещу COVID-19 постигна 90% ефективност. Кабинетът отпусна 81 милиона лева за сектор здравеопазване. Това стана по време на извънредно правителствено заседание. Идеята е със средствата да се създадат COVID-зони в поликлиниките и така големите болници да бъдат облекчени. Личните лекари ще получават по 1000 лева допълнително всеки месец. В пълна сила вече тече реорганизацията по места. Всичко по темата следят Запрян Запрянов и Ана Ангелова. Заро, първо към теб. Темата COVID-19 отново се появи в дневния ред на правителството. Причината – големият брой заразени и поредицата черни рекорди, които бележим през последните седмици. Иначе, общият размер на сумата, която правителството отпусна, е 81 милиона лева. От тях 65 милиона лева ще бъдат използвани за диагностика и за осигуряване на леглата за лекуване на пациенти с коронавирус. Други 10 милиона лева ще отидат за личните лекари. Така, благодарение на тази сума, личните лекари ще получават по 1000 лева допълнително месечно възнаграждение, а с други 6 милиона лева ще бъдат открити COVID-зони в поликлиниките, но за това след малко. Генералната идея е да се помогне на болниците стожери в борбата с заразата. Около 50 милиона лева ще отидат именно за големите болници, които са разкрили над 50% от капацитета си с легла за болни от коронавирус. Останалите лечебни заведения пък трябва да останат в готовност да разкрият до 20% от своя капацитет, а с други 15 милиона лева ще бъдат закупени антигенни тестове. А какво представляват самите COVID-зони, които ще се разкриват в различните поликлиники? Там ще има екип от 3 души – лекар, сестра и лаборант. Те ще извършат пълен скрининг, т.е. ще правят тест, както и рентгенова снимка на белите дробове. За това те ще получават по 1000 лева допълнително възнаграждение на месец, както и по 10 лева за всеки прегледан пациент. Подробности вижте във видеото. С решение на кабинета Борисов 3 ще бъдат заделени 65 милиона лева, които ще се използват в две условни направления. Първо, за лечебните заведения като субсидии за осъществяване на болнична помощ за месеците ноември и декември, които осигуряват капацитет над 50% от легловия си капацитет за пациенти с коронавирусна инфекция. И 15 милиона лева, до 15 милиона лева за закупуване на бързи антигенни тестове. Трябва да имаме 100% готовност за всеки влошил се. Много хора вече разбраха, че с този COVID шега не бива. Особено хората в по-големите възрастови групи. Правителството предвижда повече средства и за бърза диагностика. За целта в част от поликлиниките у нас ще се разкриват COVID-зони, а личните лекари ще получават допълнително възнаграждение заради увеличения обем работа. 6 милиона лева необходими за финансирането на създаването на COVID-зоните в диагностично-консултативните центрове и 10 милиона лева необходими за финансирането на общо практикуващите лекари. Личните им лекари, затова ги включихме и тях. Затова даваме и на тях допълнително по 1000 лева, за да може целият потенциал на здравната си система да бъде изправена срещу тази пандемия. В края на правителственото заседание премиерът се обърна и към опозицията. Елена, вие не може да ми говорите, че искам да купа избори, като се грижа за хората. То от години наред пак съм ги обичал. Но фискалната рамка е била по-важна за пътя на България. За това съм го правил.
За изграждането на COVID-зоните и увеличените възнаграждения на личните лекари ще се използват средства от резерва на Националната здравноосигурителна каса. И за финал, по още един любопитен акцент. ГЕРБ ще дари два апарата за извличане на кръвна плазма и консумативи за близо 200 донори. За целта партията ще отдели близо 150 000 лева от своята партийна субсидия. Поръчката вече е направена на лицензирана германска фирма, а след като апаратите и консумативите пристигнат на българска територия, ще се преценява на кои болници те да бъдат предоставени. Иначе армията също се включва в даряването на кръвна плазма за лечение на тежки случаи на COVID-19. Това ще се случва в ВМА, военнослужащи или цивилни от Министерство на отбраната ще могат да дарят кръвна плазма. Изискването е те да са преболедували COVID-19 и да имат отрицателен PCR тест. Желаящите могат да дарят кръвна плазма без да има риска за тяхното здраве. И трябва да кажем, че предприетите мерки за изпълнение на конституционните задължения на армията днес бяха обсъдени на среща при президента Роман Радев, среща в която участваше и вицепремиерът Красимир Каракачанов, както и началникът на отбраната. Това знаем към момента. Габи. Благодарим ти, Запрян Запрянов. До дни поликлиниките ще са готови да започнат работа с COVID-пациенти. Как върви подготовката, Ана Ангелова, към теб? Добър вечер, Габи. Подготовката на поликлиниките в страната действително е в разгара си. Всички нови COVID-зони се формират, като се оборудват с маски, предпазни облекла, шлемове и всичко необходимо за изследването на пациентите, като се събират и екипите, които ще работят в тези COVID-зони. Знаете, вчера стана ясно, че там ще бъдат сформирани екипи от лекар, медицинска сестра, двама лаборанти, санитар и човек, който отговаря за дезинфекцията, като всеки от екипа ще получава допълнително към възнаграждението си месечно по 1000 лева, а целият екип ще получава и по 10 лева за всеки пациент, преминал през COVID-зоните. Поликлиниката, която в София е най-напреднала в своята подготовка, е в 12-то ДКЦ. Там се очаква работата да започне до дни. А как точно протича подготовката и кои ще са лицата, които ще посрещат пациентите със съмнение за COVID-19, разказваме в репортажа. Доктор Иван Иванов е общо практикуващ лекар и завежда спешния център в 12-та поликлиника. В новата COVID-зона той ще посреща пациентите, които имат съмнение, че са заразени. Не се притеснявам. Хората имат нужда от това. Апелирам към пациентите да бъдат спокойни. Всичко ще бъде наред. Голяма част от колегите, за съжаление, по здравословни причини отказаха. Говоря за лекарите. Екипът ще включва още старшата медицинска сестра на поликлиниката, рентгенов и клиничен лаборант, санитар и човек, който отговаря за дезинфекцията. Двама специализанти от Пирогов също ще помагат. Входът за COVID-зоната е отделен, за да няма смесване на потоците на пациенти, които са към поликлиниката и такива са симптоми. Ще им се направи антигенен тест. При нужда от лекарска консултация ще бъдат прегледани от колегите. Разполагаме с два рентгена. Единият сме го изолирали само за COVID пациенти, на който се прави рентгенови снимки на бял дроб. Много от пациентите се изследват с антигенен тест след телефонен разговор със своя общо практикуващ лекар, който е установил симптомите им и им е предоставил номерче, което играе ролята на направление. Нашият апел е да идват действително пациенти, които имат симптоми, насочени от общо практикуващ лекар, за да не стават такива стълпотворени и де факто ние да помагаме на нуждаещите си, а не на такива, които идват да си направят тест, само за да спят спокойно. Кабинетът ще работи през делничните дни, а нощем и през уикендите случаите ще поеме спешният център. Една от идеите на новите COVID-зони в поликлиниките в цялата страна, около 10 в София и 40 в други големи градове в България, е да свали малко от товара, който е върху плещите на
изнесените пунктове за антигенни тестове, като този пред болница Александровска, виждате въпреки късния час и към този момент има желаещи да се тестват с антигенни тестове, именно тук пред Александровска болница в столицата. Малко по-рано през днешния ден проверихме каква е ситуацията, дали има много чакащи и кои от тях действително се налага да заплащат за антигенните тестове, които си правят. Резултата от нашата проверка следва в материала. Антигенният тест дава резултат в рамките на 15 минути. За някои чакащи на опашката за мобилния пункт пред Александровска болница обаче, чакането преди изследването е продължило доста повече от това за резултатите. Днес ми отне горе-долу около 3 часа, но по други причини. Първо ми дадаха направление за инфекциозна болница, защото исках да ме прегледа инфекционист. Там ми казаха, че нямало такова нещо. Препратиха ме към военна, че имало някакви такива лаборатории. Там казаха, че няма такова нещо и дойдох тук. В изнесените пунктове всеки от пациентите се преглежда от специалист. Съжалявам, аз мислих, че има лекар, който все пак нали да прегледа пациента, но се оказа, че няма. Желащите да се изследват попълват и бланка, в която посочват проявяват ли симптоми на заразата. Имам висока температура. Имам главоболие. Вас личен лекар ли ви насочи насам? Личен лекар, да. Но понеже той няма как да ми даде направление за това, и ако аз си платя, да си направя. Без направление. Плащаш 35 лева. И от Здравното министерство, и от Александровска болница са категорични. Антигенният тест за коронавирус е безплатен само за пациентите с симптоми. Безплатно е само за постъпващи на лечение в болницата пациенти и за хора с симптоми на коронавирус по преценка на лекар след направен триаж. Цената на антигенния тест в Александровска болница е 35 лева и не се поема от здравната каса. Стойността на изследването в други лаборатории обаче варира около 50 лева. В случай, че резултатът от антигенния тест е положителен, инфекцията трябва да бъде потвърдена и чрез PCR проба и други белодробни и кръвни изследвания. Иначе от днес отделението по нефрология и трансплантация тук в Александровска болница, пред която се намираме и ние, се преформатира в COVID отделение. Това решение през последните дни доведе до вълна от реакции, тъй като и това е единственият диспансер за бъбречно трансплантирани. От лечебното заведение увериха, че те ще продължат да получават лекарски грижи в друго отделение в лечебното заведение. А иначе погледи към статистиката от последното денонощие, очаквано броят на случаите е по-малко заради направените по-малко PCR тестове. Новозаразените за последните 24 часа са 675 души. Почти толкова са и излекувани. Ни малко над 600 са пациентите, които са се прибрали по домовете си без COVID-инфекцията, а починалите са 33. Продължаваме и през следващите дни да следим COVID-картината. Габи. Ана Ангелова, благодарим ти. И в Русе свършиха леглата за пациенти с коронавирус. Заради кризата на спешно заседание се събра областния оперативен щаб. Освен, че няма места в болниците, липсва и медицински персонал. За това ще се организира онлайн обучение на общопрактикуващите лекари. В Русе пациентите с коронавирус се лекуват в 4 болници с 231 легла в специализираните отделения. Всички те, както и разкритите още 76 легла, са заети. Част от болните са докарани от съседни региони, но тази практика се прекратява с решение на щаба. Взехме решение да изпратим на 4 съседни областни администрации писма, с които да уведомят гражданите, че русенските лечебни заведения няма да приемат леки случаи. Разбира се, тежки случаи няма как да бъдат връщани. В помощ на медиците от болниците ще се включат и личните лекари, които ще преминат онлайн обучение, за да лекуват по-леките случаи по домовете. Някои от специалистите ни работят по 24 часа. Много често се налага лекари, които са на смяна, да изпълняват сестрински задължения, защото просто сестрите не стигат. Включително се включват и в санитарските грижи за пациентите. Лекарите са на предела на силите си. В една от болниците заразеният персонал наброява 100 човека.
Защото в един момент се струпват страшно много хора. Чакат, ние правим някакъв ред, но много трудно е да прецениш кой е по-леко болен, кой е по-тежко. Тези, които са тежко болни, какво да ви кажа? Те си стоят и си чакат чинно, докато някой, примерно, леко по-нахални влизат. В следващите дни се очаква да бъдат разкрити още 37 легла в две от болниците, което временно да реши проблема с недостига на места. Мярката зелени коридори се завърна отново. Гражданите над 65 години могат да посещават хранителните магазини между 8 и 10 часа, а всички останали след този интервал. Целта е хората от уязвимата група да бъдат предпазени от коронавируса. Спазват ли се мерките и как я оценяват хората, вижте. За най-възрастните българи е позволено да пазаруват както в препоръчителния диапазон на така наречения зелен коридор между 8 и 10 часа, така и след това. Идеята е по-младите да не се струпват във времето, когато най-често има повече хора над 65 годишна възраст. За мен лично е много удобно, защото аз ставам рано, предпочитам сутрин да съм в магазина, да се избера това, което ми трябва, няма много хора, така че за мен това е бил винаги най-удобният час. За мен е безразлично, аз съм свободен по цял ден. Ползвам всички коридори, защото съм работеща, пазарувам рано. Докато едни одобряват разделението, други са против връщането на мярката от пролетта. Намирам, че не е правилно, рано сутрин ще почнат снеговето, но и сега нищо не е, нали? Но това е перспективата и мисля, че баш за възрастните хора не е удобно те най-рано да излизат. То стане по-студено, какво обличаме се топло, какво толкова има. Няма проблеми, той в студеното време трябва да се живее. По данни на търговците, ограничението се спазва от повечето клиенти. Не липсват обаче и такива, които пазаруват в часовете, отредени само за най-възрастните. Асоциацията на заведенията ще настоява да се въведе единен вечерен час за обектите в цялата страна. Заповедите по места сега регламентират различно работно време, което създава напрежение сред бранша. По тази причина в Габрово ресторантьори, хотелиери и артисти на свободна практика протестираха пред сградата на РЗИ. Там обектите са отворени до 22:30. Васил Николов и Деница Иванова са собственици на две заведения в Габрово – кафе-бар и нощен клуб. От началото на пандемията работата им е спаднала с 50-60%, заради което се наложило значително да намалят и персоналът си. И общо взето сме на ръба в момента. На оцеляването. Значи спада не е само финансов. Като клиентела има значително по-малко хора. Да ни кажа, че има моменти, в които даже няма хора, а би трябвало да са пикови часове. Като консумация, като приходи, абсолютно всичко е надолу. От събота с решение на областния кризисен щаб всички заведения в града работят до 22:30 часа, а това според Васил и Деница на практика ги притиска до стената. Означава, че ние около 9 часа трябва да приключим с приемане на поръчките към клиентите и да започнем да... Подготовка за затваряне и клиентите да се доизконсумират нещата. Ние искахме да бъде удължено както в останалата част на страната до 23:30. Именно тази заповед накара днес те и голяма част от колегите им да протестират пред сградата на РЗИ. Нашето настояване за работното време първо да е както навсякъде, както в големите градове. Второ, хора, които са некомпетентни и неграмотни, да не управляват РЗИ Габрово. На извънредно заседание днес от областния кризисен щаб промениха нареждането. Крайна сметка с 9 на 3 гласа, молбата била ви отворена. Ще коригирам заповедта, ще я дам вход. За единен час на затваряне на заведенията настояха днес и представителите на бранша в цялата страна. Напредък с ваксината за коронавирус и още теми до края. Джо Байден се готви да отмени редица спорни укази на Доналд Тръмп. Какви са приоритетите на новоизбрания американски президент? Пандемията по света се разраства, нови рекорди и нови мерки в редица страни. Пробив в откриването на ваксина срещу коронавируса. Фармацевтичните компании Pfizer и BioNTech съобщиха, че техен съвместно разработен препарат показва над 90% ефективност срещу COVID-19.
Данните се основават на първоначални данни от мащабно проучване в фаза 3. До сега не са открити сериозни странични ефекти и последици. Очаква се по-късно този месец двете компании да поискат лицензиране от американския фармацевтичен регулатор. Ваксината изгражда защита 7 дни след втората доза и 28 дни след първата. Към момента обаче все още остават много неизвестни, включително за какъв период от време се създава имунитет. Иначе и в световен мащаб епидемията от коронавирус се разраства. До сега COVID-19 е отнел живота на над 1 милион 250 хиляди души. Русия отчете абсолютен рекорд по нови случаи. В Португалия въвеждат вечерен час, а в съседна Румъния маските стават задължителни на открито и закрито. Германия пък въведе задължителна карантина за всички пристигащи българи. Съединените щати станаха първата страна в света, прехвърлила прага от 10 милиона заразени с коронавирус. До момента над 237 хиляди американци са починали от COVID-19, сочат последните данни. Избраният за президент Джо Байден обеща да направи борбата с пандемията свой най-голям приоритет. Русия отчете нов абсолютен рекорд от началото на пандемията с близо 22 000 новозаразени за денонощие. С това положителните проби вече са почти 1 милион 800 000. Русия се нарежда на пето място в света по брой на заразени след Съединените щати, Индия, Бразилия и Франция. От днес в по-голямата част от Португалия влиза в сила вечерен час. Мярката ще засегне над 70% от населението на страната. До затягането на режима се стигна след като през почивните дни броят на заразените за денонощие достигна 6 000 души. В Румъния от днес носенето на маски от всички над 5 годишна възраст става задължително на открито и закрито. В цялата страна се въвежда вечерен час между 23 часа и 5 сутринта. Хората трябва да работят дистанционно, където това е възможно. Много ученици минават на онлайн обучение. Новите правила ще важат за период от 30 дни, след което ще бъде направена оценка на ситуацията. Частична блокада от сряда и в Унгария. Ще бъде удължен съществуващият нощен полицейски час. Въвеждат се и допълнително рестрикции спрямо събирането на хора на едно място. Ще затворят ресторантите и културните заведения. Ограниченията, които ще важат поне 30 дни, предстои да бъдат одобрени от парламента. Ако предложението на премиера Виктор Орбан получи необходимата подкрепа, то в периода на извънредното положение правителството ще може да управлява с укази. Втори уикенд на масово тестване за COVID-19 в Словакия. Страната провежда национално изследване, след като само преди седмица над 3 милиона и половина души вече бяха тествани. Проверката е за всички над 10 годишна възраст. Във втората седмица на кампанията бяха тествани хората в области, където заразата е засегнала голям брой души. За целта бяха разкрити пунктове в училища, спортни зали, театри, офиси и паркинги. Противниците на мащабната акция обаче смятат, че тестовете не са точни, откриват едва 70% от заразените. Правителството е категорично, че акцията ще покаже реалната картина. Джо Байден разкри първите приоритети в бъдещото си управление. Още днес избрания за следващ президент на Съединените щати ще сформира щаб за борба с коронавируса. Междувременно Доналд Тръмп се завърна в Белия дом, но пред медиите, които го очакваха, запази абсолютно мълчание. Още днес новият стопанин на Белия дом ще състави екип от 12 специалисти, които да се захванат с преодоляването на корона кризата, ударила най-тежко именно Съединените щати. Екипът на Байден вече съобщи, че ще бъде подобрен достъпът до тестове за вируса, а всички американци ще трябва задължително да носят маски. По отношение на други ключови политики, по всичко личи, че веднага щом встъпи в длъжност, ще се заеме с премахването на редица противоречиви решения на предшественика си Доналд Тръмп. Например, страната отново ще се присъедини към Парижкото споразумение за климата, от което Тръмп официално извади Вашингтон миналата сряда. Ще прекрати процедурата по оттеглянето на членството в Световната здравна организация, което републиканецът също взе наскоро. Ще анулира въведената забрана за влизане в страната на жители от 7 мюсюлмански държави. И не на последно място, както беше по времето на Барак Обама, отново ще бъде даван имигрантски статут на чужденци без документи, които са влезли на територията на Съединените щати.
депутати в детска възраст. Макар демократите да се готвят за всичко това още от януари, до тогава все още има много време. На някои места бюлетините се броят, докато настоящият държавен глава не признава поражението си и вече внесе жалби за резултатите от изборите в няколко щата. В неделя Тръмп се върна в Белия дом, след като прекара уикенда играйки голф. Запази обаче пълно мълчание пред медиите, които го очакваха с нетърпение за коментар. Победата на Байден вече беше приветствана от международната общност, дори Израел и Саудитска Арабия, чието правителства са близки до Тръмп. За разлика от тях, много републикански политици призоваха Тръмп да не се признава за победен и да продължи борбата пред съда. По-голямата част от конгресмените обаче запазват мълчание. Междувременно празненствата по улиците на редица градове не спират. Стотици поддръжници на Джо Байден отново се събраха край Белия дом, за да приветстват бъдещият му нов стопанин. Тази администрация ще започне работа, сменяйки езика, на който говори. Той вече ще е език на любовта, разбирателството, обединението. Всичко започва именно от тук. Ще бъдат изградени мостове, ще се намали разделението между хората. Мисля, че когато разбрах кой печели, част от мен оздравя. Всичко това означава много за мен. На фона на това вече е ясно кучето, което ще бъде верен другар на новия стопанин на Белия дом, както повелява дългогодишната традиция. Този път това ще е немската овчарка Мейджор, усиновена от семейство Байден от приют в щата Делауер през 2018 година. Настоящият американски лидер Доналд Тръмп беше първият, който нямаше куче като президент от около 120 години насам. Мащабна акция по издирването на заподозрени в тероризъм проведоха тази сутрин австрийските власти. Има десетки задържани. Потвърдена беше информацията, че нападателят от Виена се е срещал с други ислямисти от Европа това лято. Вътрешният министър призна за допуснати, цитирам, непростими грешки. В рамките на днешната антитерористична операция са проверени над 60 адреса в страната. Арестувани са 30 души, за които се подозира, че са свързани с палестинските ислямисти Хамас и с мюсюлмански братя. Обект на разследване са общо 70 души. По информация на вътрешния министър Карл Нехамер, антитерористичната операция в 4 австрийски провинции днес не е директно свързана с нападението във Виена в нощта срещу 2 ноември. Целта е да изкореним политическия ислям, който води до радикализация, омраза и нетолерантност. Вътрешният министър потвърди информация в някои медии, че джихадистът от Виена, който уби 4 души и рани над 20, е провел среща през лятото със свои съмишленици от Германия и Швейцария. Част от тях били заловени при първата полицейска операция в дните след покушението миналата седмица. Междувременно анадолската агенция съобщи, че Анкара е споделила подробна информация за извършителя на атентата във Виена. Той е засечен на 1 септември 2018 година при пристигането си в Истанбул от Австрия. Там Куитим Файзулаи бил задържан, след което депортиран заради планове да се присъедини към ислямска държава. А за всичко това турските власти предоставили данни на австрийските си колеги. Още миналата седмица стана ясно и че Файзулаи, осъден и по-късно освободен и преминал през програма за дерадикализация, е пътувал лятото и до Словакия, за да купи боеприпаси. Но предупреждения на службите в Братислава били пренебрегнати от Виена. Австрийските власти признаха за допуснат и фатални грешки в контрразузнаването, законодателството и съдебната си система, поради което обещаха реформи. Темата Македония отново на дневен ред и още. Окончателно държавата осигурява личен асистент на най-нуждаещите се хора с увреждания. Слон, свирещ на хармоника, стана интернет-сензация. Германия призова България и Северна Македония да изгладят противоречията помежду си. В противен случай преговорите с Скопие за членство в Европейския съюз спират. На видеоконференция външните министри на трите страни обсъдиха евроинтеграцията на западната ни съседка. По време на разговорите вицепремиера Екатерина Захариева отново подчерта, че подкрепата на София е факт, но при изпълнение на двустранния договор за сътрудничество. Няколко дни след като страната ни изпълни заканата си и блокира Северна Македония по пътя към Европейския съюз, първите дипломати на външните министри на двете страни в посредничеството на Германия обсъдиха ходовете от тук нататък. Вицепремиерът Екатерина Захариева за пореден път подчерта, че подкрепяме усилията на Скопие, но очакваме повече отговорност и реформи. Ние ще продължим да подкрепяме усилията на шесте страни партньори
по пътя им към Европейския съюз, но те също трябва да поемат своята отговорност, да гледат към бъдещето и да следват процеса на реформи. Не е добре и за Европейския съюз да бъдат привнесени в него проблеми отвън. Убедена съм, че добросъседските отношения и стриктното изпълнение на поетите двустранни ангажименти са начина да се гарантира регионалната стабилност и да бъдат решавани всички открити въпроси. Ако държава членка има проблеми с държава кандидат като Северна Македония или Албания, тя трябва да пристъпи към изглаждане на тези отношения. Ние разговаряме с България за съществуващия проблем. България и Северна Македония трябва да изгладят съществуващите противоречия. В противен случай процесът на присъединяване и разширяване няма да може да продължи напред. Трябва да се придържаме към рамката и инструментите на договора с Република България. Вярваме, че преговорният процес не е само бюрокрация. Нашия фокус е да продължим да зачитаме договора и неговите инструменти. Да оставим на историците изясняването на историческия процес, но и да зачитаме правото на самоопределяне. Само така ще направим необходимите стъпки към разрешаване на проблемите. Според Екатерина Захариева сега, добросъседството и солидарността са нужни повече от всякога, когато светът е обхванат от безпрецедентната криза с коронавирус. Видеоконференцията ще продължи и утре, когато се очаква да бъдат подписани две ключови декларации за регионален пазар и за зеления дневен ред на Западните Балкани, с което те ще потвърдят изпълнението на зелената сделка на Европа. Размирици в бежанския лагер в Харманли. Прокуратурата там разследва атака с камъни и повреждане на чуждо имущество. Битов спор между две жени прераснал в масови безредици. Изпочупани са врати и прозорци, няма пострадали хора. От районната прокуратура подчертават, че конфликтът е бил изцяло междуличностен и не става въпрос за етническо напрежение. С походни легла, лекарски престилки и телефон даваш свободно, граждани излязоха на протест пред Министерския съвет. Демонстрацията, организирана от отровното трио и Изправи се БГ, и се проведе под наслов «Леглата не лекуват сами». Кабинетът одобри промени в закона за личната помощ. С новите разпоредби се гарантира, че най-нуждаещите се хора с увреждания ще имат достъп до личен асистент. Основната цел на законопроекта е да засили контрола върху социалната услуга. Според новите текстове, кметовете на общини ще извършват наблюдение върху качеството на личната помощ. С промените в закона за личната помощ ще дадем право на асистентска подкрепа на около 80 000 души. Асистентите ще продължат да работят на трудов договор. Ползването на социалната услуга няма да е за сметка на часовете за лична помощ. В бюджета за следващата година са заложени 214,6 милиона лева, включително и 3% за заплащане на административния труд на общинските служители. А отделно от това са заложени още 85 милиона лева по закона за социалните услуги, така че с тези промени, които правим днес, и с заложените средства в бюджета за следващата година би трябвало да се обезпечат напълно всички нужди на хората с увреждания от лични асистенти. Започва изплащането на пенсиите. До 20 ноември над 2 милиона и 100 хиляди пенсионери ще получат и допълнително по 50 лева за месеца. Те ще се изплащат на всички, независимо от размера на пенсията. За добавките за ноември са отпуснати над 105 милиона лева по бюджета на Държавното обществено осигуряване. Средствата са от преструктуриране на разходи и трансфери по централния бюджет за 2020. Изплащането на добавката от 50 лева към пенсиите става за четвърти месец подред. Подкрепата за пенсионерите е част от пакета с социално-икономически мерки на правителството. Бюрата за издаване на лични документи в столицата ще работят и в събота до края на ноември. Мярката беше въведена още през октомври, за да няма струпване на хора пред РПУ-тата, а повод за наплива стана едновременното изтичане на голям брой лични документи. Междувременно парламента прие решение, с което удължава срока на действие на паспортите с 6 месеца и на шофьорските книжки с 7. Работното време на всички звена в столичните районни управления в делничните дни остава удължено от 7 до 17.30. Работата ще бъде прекъсвана единствено за дезинфекция. Дежурните бюра ще работят в съботните дни от 8.30 до 14.30 по график.
За финал нещо любопитно. Слон в зоопарк в Индия се превърна в интернет-сензация. Животното събра почитатели с уникална визия и умения да свири на хармоника. Сенгамалама е отгледана в храм в индийската провинция Манагурди. В продължение на 17 години тя е обгрижвана редовно и се храни здравословно. Има специален душ на стойност 45 000 рупии, за да я държи на хладно през горещите лета, а треньорът я къпе по три пъти на ден. Сенгамалам получава редовно и специална прическа. С детето ми за първи път идваме тук. Никога не съм виждала слон с така уникална прическа. Дойдохме със семейството ми и сме много щастливи да я видим. Много хора идват тук само за да видят слона. Децата много се забавляват. Слоновете са дълбоко почитани в страната, където едно от най-популярните божества е бога слон Ганеш. Над 50% от азиатските слонове обитават именно Индия, но броят им драстично намалява поради разпространеното бракониерство за слонова кост. След малко са спортните новини и прогнозата за времето. Останете с нас.